Аз ми се Венера Йорданова, собственик и управител съм, съуправител на малка фирма, която според статистиката влиза в графата микропредприятия. Един глас от страна на частниците. Аз искам да задам малко калъпсообхватен въпрос. Естествено, всеки тук е дошъл със собствената си болка. Първо искам да ви благодаря за тази възможност да чуем вашето мнение по такива важни въпроси като бъдещето на България и да изкажем нашето мнение и да си зададем въпросите. Аз като частник се хванах за вашето изречение премахване на пречките пред малките и средни фирми. И искам просто да задълбоча малко тази тема с въпрос според вас какви са пречките, които стоят пред малките фирми, как смятате, че бихме могли да ги премахнем и веднага бързам да завържа втори въпрос на верига. Как виждате мястото на България в Европа? Дали смятате, че бихме могли да развием подобаваща индустрия, туризъм, производство, с което да намерим своето място в Европа? Или има опасност да се превърнем в пенсионерски щат, където всички хора, които са работили в Европа, имат достатъчно добра пенсия и да живеят спокойно и ефтино старините си? Благодаря ви много. За малките фирми, какви са пречките? Административните пречки са си там и те станаха малко по-сериозни. Ние си приказваме за това електронно. Много срано да чу от вас, че имате електронно обработване на дела. Ние си говорим за това електронно правителство в България. Сега чувам от премиера на Маше, че той категорично иска да види електронното правителство да работи. Той за вас е много важно. Вие като трябва да ходите да пишете, по колко пишете трябва да ходите вие? Като предприемат, на колко служби трябва да ходите за това и за това? Лично аз? Да. Лично аз, понеже работя с електронен подпис, наистина са малко нещата. Ако има и други представители на счетоводство на ДРЗ, знаят, например, че в НОИ се чака страшно много. Там трябва един човек, който един ден си загуби само за печата. Голяма част от нещата могат да се подават с електронен подпис. Но само като малък пример, има много други пречки, които се създават точно във връзка с данъчни проверки, губене на време, търсене на излишни документи. И като пример, мисля, че четах статистика за 2011 година на Българо-германската стопанска камера, че 93% от фирмите, които са прекратили дейността си в България, са заявили, че никога не биха се върнали, не биха инвестирали отново, точно за да ги административни пречки. Административната реформа в България в време на криза се оказа много повече от сянката на това как да пестим пари, отколкото на това как да повишим качеството на обслужването за хората. Разбираемо е, но не можем да продаваме с това, че разбираемо. Аз имам познати, които са в малки бизнес, с малки фирми и някои от тях казват, хвърляме, тежки разбираме, няма, не може да. България се качи нагоре по конкурентоспособност последния доклад на на Световния икономически форум. Качи се. Но не се качи, защото са решени проблемите на малки. И аз бих казала едното, за мен най-важният проблем е този, който е в нашите ръце. Има много други проблеми, като пресичат от кризата. Там не можем да кажем, ние сами можем да го решим. Но проблемите, които са свързани с администрацията, можем да ги решим. А проблемите, които са свързани с достъпа до кредит, в страна, която има само 14,5-15% външен дълг и практически няма бюджетен дефицит, 2% бюджетен дефицит. Ние имаме малко място да потърсим. И правителството прави нещо, наляга се повече пари в банката за развитие, обаче трансмисията на тия пари да стигне до микробизнеса не работи. Не е само проблем на България, в други нови пазарни икономики тия неща не са съвсем решени. В България най-сигурният път е колкото се може повече да не дигате глас. Искайте, ето тази среща, която вие поискате с търговската камера,
Аз ще направя така препоръка, но искате да ви се чуе, гласа. Обединяйте се повече. Малко нашия проблем в България е, че хората като че ли имат, да, малко си мълчат, малко всеки със свой крак. Има ги тия неща, малко негативизъм, никой няма да се реши. Ние сме попитали, не сме почукали, никога няма да се отвори. Вашата активност е също много важна и затова ви благодаря, че поставяте този въпрос. Няма да ви кажа, че той се реши, вие като го поставите, той веднага се реши, обаче мога да ви кажа, че ако не го поставите, няма се реши гарантирано. Ще говоря, когато участвам в такива срещи, които касаят България, аз винаги говоря за малки и средния бизнес. Говоря също за това, че има програми, които могат да стимулират малки и средния бизнес повече, отколкото други програми. Ние трябва тия програми да дадем приоритет. А вие ме питахте каква е подобаващата индустрия, да станем пенсионна. Ами да ви кажа, няма лошо да сме в Флорида. Но точно в Флорида ние не сме. Ако беше това, няма, то не е чак толкова лошо. Това е също си индустрия. И в Щатите, там където е развита, и то не е само по топлите места. Да кажем, има един прекрасен щат Нью Хемпшир. Там има няколко градчета, които са много красиви, студе, падат температурите до минус 30, където това е, смята се за едно от най-добрите места за живеене на възрастни хора, на пенсионери. И няма лошо, не е лошо от това. Лошо е, когато падаме на най-ниската цена, когато не предоставяме този пакет услуги, който да направи това. Какъв е пакет услуги? Тук има един виден варненски доктор, трябва да има здравеопазване, пътища. Ако има интерес към България като пенсионерска дестинация, ние трябва да направим малко по-скъпичка пенсионерска дестинация, а за това трябва да дадем. И тук, правителството, това, което правим за инфраструктурата, абсолютно е право. Въпросът е как да го свалим, да стигне под... Защото магистралите са много важно нещо, а от тях как могат да тръгнат пътищата? Какво да направим за здравеопазването, така че да може то да задържа докторите и сестрите, да ги прави част от тази индустрия. Това иска, пак ще се върна към това, то звучи много такова, но като даже ми надолу да го кажа, то е толкова очевидно, но затова се иска стратегия, иска се планиране, иска се финансиране, подредене по тази стратегия. За мен, за България, подходящите направления за развитие са тези, които могат сравнително бързо да генерират сравнително добри възможности. И те са, значи, като почнем, като ги подреждаме подред, едно от тях е енергийната ефективност. Защото ние сме една от най-ниско енергийно ефективните страни в Европа. Това е нещо, което може да се прави навсякъде, от най-малкото селце до големия град, и което не може да се внесе от Китай. Също в България селското стопанство все още не е там, където трябва да бъде. За съжаление, ние, понеже по-малко по-лесно, ние искаме да се освояваме еврофондовете, по-лесно се освояват на едро. Което значи, че големите производители са малко по-добре позиционирани, отколкото малкият фермер. Той малкият фермер е, който може да дигне на крак да развива нашата икономика оттам. Тоест, ние трябва да имаме смелостта да погледнем на проблемите си като на възможности. Американците са царели в тази работа. Той ще дойде, ще каже, я да ви видя ви тук, някакви гребани проблеми имате, вие сте прекрасно място, защото ние може да ги решаваме. Но той ще дойде тогава, когато административно нещата са ни уредени. Затова пак ще се върна за мен, затова мисля, че административните пречки са решаването на махането на малките камъчета от обувките трябва да ни бъде по-така по-в центъра на.